Много яко. Ето къде сме тук. Тракийско-римски скални колата. Не знам дали ще се чува звука, ама. Що да не се чува? Да, виж колко са. Кръста. И там още. Ага. Къде тези стълбички трябва да изпънем. Леле. Правим тук едно видео на тази кръста. Ако не змия само да не изкочи тук. Стига. Да. Ух ты. Почваме се скачваме. Че дървени стълби. Някой се постарал да го направи. Селото как беше? Стратимир? Не, Стрелча. Стрелча, нещо такова беше. О, яко. Мали. Ще изпънем. Много интересно. А пак сме на главния път на 5 км. Не знаех, че също такова нещо. Този каньон, тази кръста. Че къде спряхме колата там далеч. Алеле. Тъй, продължаваме по стълбичките. Жик-так. Дръжа за... Има парапет. Най-вероятно ще заобиколи и ще излезе от другата страна. Има пейчици, има всичко. Обаче, като никой не го... Като не правят реклама и като не е на стационалните обекти, тук е някой... Защото не вземат пари, такси за това. Така и не е интересно. Чак къде нататък продължава. Татък дървет. Виж колко е дълго. И от другата страна. Там кръста. И там е изсечени разни. Виж чак другите стълби. Там и други стълбички, деца може да качим чак и там горе. Да, дай да обиколим тук. Днеска сме айляк. Бичим си айляк, както се казва. Има пейчица тук. Браво, гледайте стълби. Дали не са правим те на време още? Тук нещо мръдна. Троляците. Виж, като и няма кой да го изсякал сега, тези стълби. Те си може би на време. С малко допълнение. Опа. И сега насам. Наляво. Цък. Ето още по-нависоко се дигнахме. Продължаваме нагоре. Хоп. И пак тази кръста. Да, ето хоп. Все по-нависоко се изкачваме. Пътя долу. Гледва гледка, Стига. Долу изглежда страшничко. Да, обаче тук си много готино. Даже си културно направим с парапетчета, пътечка и колата отдолу. Стига. Браво, много хубаво. И сега ще влезем тук вътре. Хоп. Що е къде? Стига гледай. Каква дупка. Латка приключи ли? Ето как хубава височина, кой да високо само. Моята намерят, като нямаше обхват. Много макив, браво. И е там отсреща скалите. Ние сега минаваме през тази дупка. Не. Не, къде е? Добре. Няма да се пъщ тут надолу. Няма как да паднеш тук. Не. Чакам. После ще гледам
Ето виж, това продължава пътечката насам. Добре, стой там. Аз минах. Екари. Тук трябва да дой съзерцаващия моторист. В YouTube го има. Много обича да ходи по такива места. Ще му пратя линк, ще му пратя този клип. Да го гледа и да дойда да го посетят с моторите. Да види колко е готино и колко е яко. Ще му хареса тук. С неговия приятел. Ядем насам какво има по тези стълбички. Те са 3-4 такива мотористи, дето ходят. Къде бе? Къща, стая за гости. И тук е стаята за гости, много яко. Булка, ела виж кой е красиво. Стига. Да, има и надписи. И съвременни. Аз те как излизам тук. Някой се паля огънче. Кое имаме тук? Писано нещо, ама от кого е писано? Съвременни надписи. Тервел. Някой от Тервел. Поздрави на Тервел. Нещо интересно така. Какви други знаци? Виждам. Паче. И гледката откъде вътре. Сега ще вляза вътре. Ето го. Краста. Тякото. Супер е. Супер. Излизам от първата стаичка. Кой има нагоре? Така. Жената се оплаши и остана нагоре. Обаче тук е супер. Ще да гледа после клипа. Ама на живо си друго. Това е голямата пещера май. Стига. Браво. Не знаех, че има такова нещо. Бомба. Стига. Я дадем кой нататък. Това било хубаво. Този покрив сякаш ще падне. Ти сякаш ли пия нагоре? Ето като зите. Стъпна малко назад, ама. Която структура е къде има ръб. Камъни, редени една до друга. И сякаш залепени за тавана. Да, купах ще и навътре малко. Тук има следи отпаднали камъни отгоре. Не е добре. Паси. Стига. Много хубаво. Там е една дупка. От тук. Какво се е случило? Оп. Ето има дупка. Като запалиш огънчето, да излезе пушека горе. Да. Тук става тъмно. Ето ще светне малко. Така. Копално е тук обаче. Някой търсил нещо. Може да има нещо скрито. Няма начин, там е една дупка. Не знам как се вижда вътре, кое има. Кърви. Ако мога да правя една снимка вътре. Кое има там? Интересно, не виждам.
съм махна. Нещо виждам вътре. Нещо видях там вътре. Животинка ли, който? Като мече? Или куче? Да. Стига. Кой пък има там вътре? Ко прави, бе? Снимам. Нищо ми се видя. После гледам на клип. Трябва да направя снимка. Ето и нещо там вътре. Да. Намалим малко така. Хоп. Жиктак. Кръста. Нещо космато ми се видя там. О, кой ти тук? И тук има някакъв канал. Дълбок. Вода ли е течало тук? Нещо има. Нататък навътре. Кой ли ще се навре тук да се ударат? Тук още, но поред мен извиране на вода или отходни някакви канали нещо. Това е специално копано. Някой копал тук. Интересно. Ето тук има кръгло. Специално са слагали нещо тук. Ето като и си издялано. Ръка. Чакаш ли ме още? Да не си тръгна? Булка! Там горе има още. Много готино. Купиш ми там вътре се? Спиш. Тук има и дупки. За кой ли правят с? Нищо. Да наливат. Вино, мино. Странна структура на тези скали тук. И тази дупка нагоре. Чист канал си ти. Палено и нещо. Огън. Да. Много хубаво. Заслужава се разходката. Пътят почти е хубав до тук. Има едни 2 км черно. Чакал. Ох! Идвам. Жената чака. Къде си, бе? Ти вече слезе. Много интересно горе, много готино. Тук се връщам надолу. Пътечката. Готино, готино. Интересно. Там нататък има още ни стълбички, може би ще има там. Още ми чудно, кое имаш там в тази дупка? Той рошовото с кожух. Тъй ли? Нещо е станало. Не мога да видя, пише ли нещо. Че може да качиш и там, виж и там на сетията или не? Или не трябва. Аз горе видях някое животно и маса. Някъде в една дупка беше едно пухкало, едно рошово. Кафяло. Снимах го, ама не се приближих много, защото да знам дали аз скоча отгоре. Мечка. Като мече малко нещо. Той си направо урна. Урна с